Кой ще носи лодката, бе? Не ме познават, синко. Казвам се Дейвид, но не съм Гугинс, аз съм нещо доста по-черно. Дейвид Авджиев. Баща ми дълги години беше в затвора, историята ми започна тежко. В училище прякора ми беше смешко. Но живота ми рязко се промени. Започнах да играя в Fortnite всеки ден по 10 часа. С родителите забравих какво е маса, от стола не ставах цял ден. Тялото ми се наподобява член, но не се отказах. Победа след победа събирах предимно метала, това ми е в кръвта. Ябълката не пада далеч от дървото. Баща ми крадеше метал от фабриките, за да ми купи компютър. Аз му се отблагодарих и станах провал. Не, чакай! Аз събирам метал, но не квартал, а във Fortnite бе пърцал. Не се чувствам добре, буката е горе новото. Я мусака по 5 пъти на ден. Хората мислят, че имам ден, а аз имам цигански ген. И какво това е моят демон? Дисциплина или смърт? Майка ми Петя Авджиева, успешен доктор, прави медени клизми, понякога влиза в стаята да нахрани спайки. И аз се изкушавам да изгася играта и да й го ръгна между бедрата, но не, това ще наруши дисциплината ми. От целите си бързо ще се спомина. Хваща мишката здраво, микрофона усилен на макс. Онор Тефик в Дискорд ще изяде псувня и после малко релакс. Едитвам бързо, строя бавно, клавиатурата цъкам бавно, защото всяко кликване е война. И това е от мен, поредният провален опит да стана бентен. Не кучки, това е поредният опит да стана най-добрият играч в Стара Загора. Кой ще носи лодката? Аз ще нося лодката. Остава и гради майка ти. Who's gonna carry the ball?